Дето е Варненския, там да играе. И другия и той Варненец. Алян се последно на маса с лявата ръка. С протезата, който. Къде е протеза? Дясната му ръка протеза. Какво го е? Той не трябва да дава победа. Той левичар ли е той, бе? Да. Ама по принцип е бил левичар, но така би се наложил. От малък е... Левичар. Да. Ама той е ръката му от малък. Да, да. Чакай сега до лаката, бе. До лаката си помислиш. Да. Той може да напредне до един начин, като... Той има начин, който не може да иска да играе. Баланс с цялото не може да прави. Не може да прави, аз казвам, че пак нали добър много. Добре, да. Сметна ли игра? Не, така е.